Здравейте, немигащи! Аз съм Яна Титова. Аз съм Александър Алексиев. Ох, Алек, да ти кажа, тези 3 месеца бяха като сбъдната мечта. Знам, Яна, постоянно ми го повтаряш, ама разкажи на всички зрители защо. Всички знаете, имахме 10 прожекции в 8 града на 7 филма. Бяхме в София, Бургас, Варна, Градина, Созопол, Приморско, Плевен, Пловдив. Показахме ви най-хубавите къси български филми, правени през последната година. Правила. Една нощ с Борис Павлович, Моята истина, На червено, Легендата за първия кукер, Крило на дракон и 88 мегахерца. Да, това всички го знаят. По-важното сега са резултатите. Окей, права си. 20 човека екип, изминахме над 7000 км, раздадохме над 5000 флайера, разлепихме над 500 плаката и раздадохме над 30 кашона пуканки. Алек, ще те прекъсна. Да, това са впечатляващи цифри, но по-важното е емоцията на хората. Нашите прожекции предизвикаха буря от емоции, смях, умиление, вдъхновение и увереност. Права си, Яна. За наша огромна радост, зрителите светяха до края на всяка прожекция и ръкопляскаха след всеки филм. Истински емоции и самите филми бяха подбрани доста богато и доста интересно. Вълнение, това е. Официално може да обявим, че Кино Лов лято 2017 премина изключително успешно. И всичко това стана благодарение на нашите многобройни спонсори, партньори и приятели. Разбира се, всичко това е възможно благодарение на неуморния екип на No Blink. След прожекциите ни чувахме коментари от хората: е, такова кино трябва да се прави. Или пък, кога ли пак ще може да гледаме подобни филми? Казвам, ето, още сега на сайта www.noblink.media. А също очаквайте Кино Лов 2018. И не забравяйте, не мигайте пред българското кино.